Сега студиото при мен е доктор Цветан Ценков, кандидат за кмет на Видин от коалиция от партия Преображение за Видин, към която принадлежи и НДСВ. Преди дни той апелира към съгражданите си да дадат подкрепа на най-достойния според тях кандидат за кмет, който ще се пребори успешно с трагичното състояние на града. Целта е Видин да излезе от състоянието на клинична смърт, в което се намира през последните 4 години, според самия Ценков. И казвам добър ден, добре дошли в нашето студио. Тук пред мен е от този деншния вестник една статия. Област Видин е на последно място сред 27-те области у нас по показател качество на живот. Защо стана така? Добър ден на вас и на вашите зрители. Аз в моите срещи с моите съграждани казвам, че го докарахме като град, който исторически е бил един от най-престижните. В България преди 100 години сме били един от водещите райони и в момента се гордеем с това, че сме най-бедната община, най-безлюдната, най-застаряващата и разбира се, това се касае не само за България, за целия Европейски съюз. Защо това е така? Ще цитирам моята баба. Всичко от акъл и от начин на управление. Няма как и на протеста на надлеза на българското общество да не прави впечатление, че някой примерно се опитва да цялата тази инфраструктура, която според мен е основна за развитието на региона, да се отложи чак за 2020. Когато питах представителите на Министерството на регионалното развитие, защо отсечката... имате предвид... Да, моста ще бъде построен до година, а коридор номер 4, който е основният коридор, свързващ България с Европа и свързващ Истанбул, Мала Азия, Атина през Видин, София, Видин, Тимишоара и Сегет и Виена, е отложен в нашите национални разчети за след 2020. И аз казах по националния ефир, че това го приемам за национално предателство към Видинския край. Че нас ни превръщат в един апендикс заради интересите на Оряхово и магистралата Ниш-София. Тоест, едни региони биват потискани за сметка на други. Така да, когато аз бех депутат, направихме Видин център на северо-западния край. И по Дунавската стратегия, на която съм присъствал преди само месец на една международна конференция, там имаше министри от Румъния, за съжаление от нашето правителство никой не присъства на тая конференция, там се казаха много интересни неща. И аз недоумявам как е възможно, защото за да се развива Видинския край или въобще който и да е край на България, там трябва да има модерен път. А ние сме на пътя, но някой не иска да го направи. Дори някои кандидати за президенти казаха, че над 130 милиона от инфраструктурата са насочени към вътрешния национален проблем на България, каквото е метрото в София и магистрала Тракия. И аз затова казах, че няма как аз да съм съгласен мен и моите съграждани да ни третират като втора ръка хора. Няма как. Затова съм на тия избори. Иначе, кой въобще му трябва власт или община, която е най-бедната и най-пропадналата? Миналата седмица не спреха тока и водата. Неколко детски градини не си получават храненето от последните месеци. Затова ангажимента на общината да върне достоинството си и доверието в хората е огромен. И надеждите на моите съграждани също са огромни. Конкретно как това може да стане? Конкретно? По много простичък начин. Първо, наистина трябва да се направи една цялостна ревизия на общината за последните години. След това всички тези несъстоятелни договори, които касаят чистотата. Ние плащаме в пъти повече пари, а града е мръсен, от личните си данъци и някой ни дигат такса смет постоянно. Пак казвам, града е в ужасно състояние, има 2 фирми с подписани договори и аз не знам къде е истината. Така че ако аз стана кмет, ще направя тази ревизия и съм го декларирал по BTV, когато беше дебата, и ще потърся по съответния законов ред пълна отговорност на хората. Всички тия договори, които са натрупали над 22 милиона задължения в общината, ще трябва да се ревизират. Иначе няма как да тръгнем напред. След това, некой е изхарчил 130 милиона за последните 4 години във Видинска община, няма да намерите един човек в моя град, който да каже какво се е случило. Дали една улица е направена? Дали сме дигнали един паметник? Дали сме възвърнали своето достоинство, защото Видин има невероятно културно-историческа ценност. Това е един от двата града с истински замък. Ние сме били и царство преди много стотици години. И в момента сме в окаяно състояние, пак казах,
Моята баба казваше, най-вероятно сина от глупост. Човек страда. Така и ние. От лошо ръководство. Имуществото на жителите в общината, земеделската им продукция, това също е нещо, за което много се говори, че има много кражби. Да, това, което аз в моите срещи особено с вече застарялото видинско население, особено по селата в общината, битовата престъпност, за която, погледнете по закон, не може да се търси отговорност, ако на вашия дядо или близък ваш родител му открадат прасето или примерно зимнината, ма това е цялата година работа на тия хора. И те казват в полицията или в прокуратурата, щетата е нищожна и не мога да вземе мерки. Аз оня ден на протеста казах, некой открадна от надлеза във Видин 1 милион лева, попитах главната прокурорка на Видин, има ли пусната жалба от тая същата община, която в момента все още ръководи Видин, дали има една жалба към прокуратурата да потърсим отговорност, оказва се, че няма. Виждате ли, от нищожната щета в тази толкова ширеща се битова престъпност при хората под 1000 лева, до това, че некой откраднал, па било той депутат от БСП, 1 милион лева от надлеза, никой не взима мерки. И аз се питам, трябва ли във Видин и питам хората, искате ли да направим общинска полиция? Аз ви слушам и недоумявам къде е гражданското общество. Хубаво, че няма работеща община, това вероятно е така. Къде са хората? Ами хората се дигнаха на протест преди 4 месеца. Това ми се случва в моя град, аз не същите тези хора се дигнаха преди 4 месеца над 4000 човека на протест. Блокирахме централния булевард Панония. И нищо не се отрази по медиите. Нищо. Имаше затъмнение. Казвам го абсолютно отговорно. Затова съм казал, че като стана кмет, ще направя и нещо друго. Спешна информационна система в тази община да се знае кой какво прави. Ще направим специален отдел, който да се занимава с постоянен контакт с хората, обикновения човек, хората от бизнеса и хората от неправителствения сектор. Ще покана правителството, ще събера всичките политически партии, да седнем на масата на преговорите и всеки да поеме своята лична, човешка и политическа отговорност и да намерим решение за развитието на този толкова хубав край. И да решиме, ще правим ли тая магистрална отсечка, която всъщност е запушалка. Аз казвам, Европа иска коридор номер 4 да се осъществи. Дунавската стратегия е реалност. Пътя, който минава през Видин, се казва коридор номер 4. За мое най-големо съжаление на моите съграждани, развитието на този град започва от развитието на инфраструктурата. Така че аз няма как да съм съгласен и ще упражня цялото си влияние, ще покана всички политици да се включиме, да упражниме своето така влияние върху правителството, което и да е то, за да влезе в националната пътна инфраструктура отсечката Видин-София. Споменавате и за организирането и провеждането на референдуми и допитване за важни въпроси в общината. Да. Аз понеже смятам, че с тази дума страшно много се спекулира референдум. Така е. Обяснете ми какво имате предвид вие, употребявайки я. Аз съм го казал по най-простичкия начин във всяко едно населено място, в което съм бил. Първо, ще въведеме това, което НДСВ въведе в училищата, делегиран бюджет за всяка община. Проблемите, които касаят хората във всяко населено място и във Видин, може да ги конкретизираме до 3. 2 пъти в годината кмета, ако това съм аз, с ръководството на общината ще посещава по всичките тия 2 огромни национални религиозни празника български, каквито са Коледа и Великден, да чуем какво искат населението с тази малка делегирана рамка, да видим какво искат да им направим. Това е за мен референдума. В този смисъл, да. Когато приехме референдум за толкова важния за Видинския регион Видински университет, аз сега им казвам, Европа ни призовава 40% от нашите деца да получават висше образование. Видин е на пъпа на Балканите. Ние сме на 200 км от 3 балкански столици. Ние наистина, и аз ще работя отдавна, от 10 години по темата, защото на времето аз доведох професор Кюнев да създадем Евро-Швейцарски университет. За мое щастие, Българската православна църква в лицето на Дело Дометян, нашия митрополит, даде дори сграден фонд, никаква реакция от общината.
И ние този човек го изгонихме. В момента съм водил разговори с Рене Клауф, който е директор на Югоизточна Европа на института Фридрих Науман, и той обеща пълно съдействие, защото моята мечта е във Видин да има немски университет по подобие на американския, защото Германия от години има интереси на Балканите и ние може да ги защитим и да работиме заедно. Защото Видин, за да се възстанови, му трябва инфраструктура, трябва да задържиме младите хора там с едно модерно европейско образование и най-накрая трябва наистина да работиме за създаването на модерни индустриални зони, от които имаме нужда. Защото безработицата е ужасяваща. И когато аз бех депутат, стартирахме 7 национални програми по времето на НДСВ, от които нищо не е останало. И открихме над 5000 работни места. Видахим го режеха на скрап, а в момента има 900 човека на работа. Така че аз съм човека, който съм заявил на моите съграждани. Никой не може да каже, че не съм почтен и нещо винаги във времето съм правил за тех. И сега ще го направя. Благодаря ви, пожелавам ви успех. Господин Цветан Ценков, кандидат за кмет на Видин. Хубав ден ви желая. И аз ви благодаря.